Днес облачността ще бъде значителна, но вече валежи почти няма да има. А и северо-западният вятър също така ще отслабне. Максималните температури днес ще са между 3 и 8 градуса. Облачно ще бъде времето и в планините. На места там ще превали и сняг. Вятърът ще бъде слаб, а максималната температура на височина 2000 метра ще е около минус 5 градуса. В Централна Европа ще превалява сняг интензивен и на повече места в района около Алпите. Сняг ще вали и в северната част на континента. В Централна и Северна Италия ще вали дъжд и на места количествата на валежа ще са значителни. Сняг ще вали в крайните северо-западни райони на Балканите. У нас отново ще завали при вечер във вторник и през нощта срещу сряда. Сряда ще продължи да вали дъжд само на места в западната част на пред Балкана и по високите полета на Западна България е възможно за кратко да има и сняг. Ще има условия за поледици. В четвъртък все още на места ще превалява, но до края на деня валежите навсякъде ще спрат. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!